Здравейте, аз съм Спайдеге и днес ще ви покажа един много готин хак на Майнкрафт, който е доста полезен. Но някой може да не им хареса, някой може нищо. Сега само трябва да изчака да се включи. Ако някой, който още не се е абонирал за мен, гледа клипа, може да се абонира за мен или да лайкне някои от клиповете ми. Аз не съм много подготвен за това, но нищо. Вече може да почна да правя поредица с модове. Последните ми 3 клипа бяха на светове. Клипа няма да е много дълъг, но ще ви покажа всичко ще ви кажа как действа всичко. Извинете, ако сте чули това, но просто ми писаха. Секунда. Да, точно сега влизаме в света. Секунда, че като бях чул друг мод, се бях бил. Още съм. Добре, ето това е. Това е полезен мод, защото ето, може да контролирате трудността на чудовищата. Ако сте ранени, с това ще се хилнете до максималния брой сърца. Ето, вижте, сега, че съм с отвари. Вижте сега, като изпие млякото, готово, нормализира се. С това може да правим слънцето изгряло, нощта, още когато не е изгряло слънцето, зале слънце. Това правим на какво? Ето Adventure мод, креатив, survival. Това тук да можете да се сейфнете. А когато имате ненужни покуци в ръката, просто след като сте си включили, натискате върху айтема и той да изчезва. А това, ако искате да валидаш, ако искате не. Но общо взето е това. А тук това айтемите. Така проверяйте всички. А това тук, нали, айтемите, а второто най-интересни оръжия и отвари. Тук можете да си направите кирка, която да е енчантната вече. Тук да си направите отвара. Да си направите отвара, а това да си направите фойерверк. Ето ще направя някакъв. Ето. Та-да! Клипът все пак не става много дълъг, но поне ви показах всички неща, които може да се правят с този мод. Общо взето е това. Клипът не беше много дълъг, но ако искате се абонирайте за мен, аз имам някои от клиповете пак. Ако има време, ще направя с приятели. Май това беше. Аз бях Спайдеге и чао!